Здравейте, машинки! Отново сме заедно и отново ще се пораздвижим. За днес съм се подготвил малко повече. Взел съм си един ластик, който също е доста удачен за тренировки. Имам много хубави упражнения с тях. И гирички с една пудовка. Просто ще ви покажа една базова комбинация на няколко упражнения с ластика, който допълнително ще увеличи натоварването, което правя по принцип. Така, ластика е между краката, отварям и ще направя 10 клека напред с пудовката. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Както виждате, при всяко едно от повторенията отварям краката, ластика допълнително увеличава натоварването и естествено ще се чувствам по-добре след това. Още едно упражнение подобно ще покажа. Вече ще клякам, долу пудовката опира земята, събирам краката. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така. И за да е още по-интересна тренировката, ще включа и гирите. Ще направя 10 удара, като движа десният крак на дясно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Същото нещо правя и на левият крак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И в общи линии това е тренировката, малко по-разнообразна и по-интересна. Понякога имаме нужда и от подобни тренировки, които да ни разведряват с разнообразие. Това е, машинки, живи и здрави, ще се видим утре сутрин. Чао!